Здравейте, пичо, и здравейте, добре дошли. Аз съм Преслав и Трити Иванов. Добре дошли в World of Tanks. Не сме играли World of Tanks, ако не ме лъжа паметта, от средата на 2017 година, когато Wargaming се бяха свързали с мен и ми бяха казали: ето ти този акаунт, даваме ти да играеш World of Tanks. И това се случва отново, уважаеми дами и господа. Знаете, зимата направихме едно видео за World of Warships. Wargaming много го харесаха и казаха: много се кефим как твоите хора се кефат на World of Warships. Ще се кефат ли на World of Tanks? Аз им казах: най-вероятно ще се кефат на World of Tanks. Те казаха: супер, правим следната далавера с теб. Даваме ти един код за нови играчи, който новите играчи могат да въведат. Кодът е TANKTASTIC. И линка е най-горе в описанието. Разбира се, може да го нацъкате, да въведете при регистрация кода TANKTASTIC и получавате следните неща. Този премиум тир 3, руски танк Т-127, 7 дни премиум на акаунта ви, което ви удвоява златото, т.е. кредитите и експириенса, който получавате. 500 злато получавате, място за един танк в гаража ви, и като цяло можете веднага да започнете да се забавлявате, изпускайки първоначалния грайнд. Днес това, което ще направим, е, че ще превърнем този съветски Т-127 в български 127 и ще направим една битка с него, тъй като аз не съм супер добър на играта, но искрено се забавлявам, затова толкова ми харесва да имам акаунт с злато и пари и така нататък, защото по този начин не се тревожа за това колко слаб съм и че губа разни неща. Виждате как изглежда малкото танкче, изключително приятно е то. Затова сега ще го пребладисаме набързо. Я да видим сега. Имаме лятна, зимна карта. Искаме лятната карта първо да го направим. Как? Трябва да му изберем камуфлаж. Камуфлажа струва злато. Няма проблеми. Аз ли си избирам как да го... ето вижте, така става като тревата. Ако искате да сте по-низки от тревата... то всеки един от елементите може да има различен камуфлаж. Вижте. Това е ново. Гледайте оръдието. Тук по веригите, по шасито. Това е доста готино. Преди не беше така. Да, можем да го направим различно. Например, ако искаме тигрово оръдие, ако това оръдие не ни харесва, може да го направим отгоре по-тигров. Това ми харесва, между другото. Я тук. Можем да си играем супер много с танковете и можем да му сложим емблемки, като съм почти сигурен, че има български знамена. Тоест, можем да му сложим български знамена на този руски танк. Има български. Преди имаше български знамена, надявам се да не са ги махнали. Виждам някакви полски. Стори ми се, че емблемата на Audi е там. Трябва да потърсим. Ето ги българските знамена, гледайте. Вече няма съветски. Няма съветски. Слагаме веднага български знамена. Тоя танк е на служба в България. Това е изцяло български танк. Вижте го какъв е прекрасен. Какъв хубав, прекрасен български малък танк. Лек танк. Много добре. Между другото, изиграх тюториала. И когато изиграх тюториала... можем да му напишем текст ли? Ама не можем ли ние да си... Нещо на български. Тоест, трябва да е нещо на руски, ама да изглежда като на български. Космолец. Не, няма да е. Пионер. Не. Сурово. Не, Зеленин... Вате, трябва да сложим Зеленинград. Няма как. Вате, Зеленинград. Айде, Зеленинград. Щом ще бъде за Ленинград, нека е за Ленинград. Отиваме, дами и господа, на източния фронт. Ще му направя и някакъв зимен камуфлаж, за да сме сигурни, че всичко е точно, за да имаме камуфлаж навсякъде. И се запътваме към бойните полета. Много добре, танкът ни е готов за битка. Тук разполагаме с екипировката. Аз обаче нямам достатъчно пари да си купя екипировка, няма проблем. Имаме екипаж, който е много добре образован, много ни е опитен екипажа, и сега ще си направим само мунициите. Няма да използвам нормалните патрони, ще използваме само единствено бронебойни патрони и естествено високоексплозивни, ако някоя горка артилерия се изправи срещу нас, но сме напълно готови сега да влезем в битка и да видим дали българският Т-127 ще успее да направи демиджите или ще ни пръснат. Надявам се, така като игра тир 3 танк, да няма тир 6 танкове срещу мене. Защото и оръдието му е малко слабо, оръдието му е тир 2. Супер! Всички са тир 3. Играем само срещу тир 3 танкове. Ето го нашия малък български Т-127. Вижте колко приятно танкче. Съвсем спокойно си представям, че с такова танкче ще мога да карам в София градско по-лесно, отколкото с моята кола. Ще съм като мутряга с Г-вагон. Като се появи Г-вагона, батко, бам! Върху Г-вагона и така. Няма какво да се притесняваме. Я да видим другите ни танкове. Имаме Лухс, това е Панцер 4.
Панцер 2, не Панцер 4, моя грешка. А то всъщност ги пише. Имаме Панцер 3, имаме Панцер 1, та нямаме нито един Панцер 2. Добре, значи объркал съм. Панцер 3 трябва да е това. Много добре, имаме много руски танкове. И се хвърляме в битката. Този танк стреля изключително бързо, на всеки 2 секунди презарежда, тъй като е лек танк. Основната функция, която ние трябва да изпълняваме, е да скаутваме. Ще отидем на някое място, на което можем да се срещнем с враговете си. Няма толкова много да се съсредоточим върху това да се бием и да стреляме. Ще се опитаме, нали, ако можем да оцелим някого така безплатно, да го оцелим безплатно. Но в противен случай мисля, че по-добрият вариант ще бъде да намерим лошите. Да намерим лошите. Ако намерим някои лоши, може да го победим. За мен ще бъде, дет се вика, удоволствие. Сега този, има ли как да го видя от тук? Стюарта. Не, нямам line of sight. Ще трябва да се разхода тук в града. Най-вероятно ще срещна някой враг. Надявам се само аз да го видя, преди той да ме види. Спотнаха ме. Все още никой не е стрелял по мен. Интересно ми е откъде са ме спотнали. Ще се опитаме да се върнем, за да не... Оп. Изпусна го обаче. Ето. Стреляме го. Той ме пребива по-бързо, отколкото аз не. Опа! Мисля, че ще го убия. Два пъти баунснах. Още един патрон. Айде. Двама ме стреляха, аз стрелях само по него. Добре. Малко фелнахме. Не ни се получиха нещата. Но поне убихме един човек, нали? Можеше винаги да е по-зле. Ще направим още една игра. Не беше нашата игра, миналата игра. Ще се опитаме сега да прекомпенсираме голямата си загуба. И да изиграем малко по-добре ситуацията. Не е най-доброто танкче на света. Не ме удрей. Но има хубава българска поговорка. Дават ли ти, взимай. Искат ли ти, бягай. Вие не може да видите на колко кръв ми е танка заради камерата, но това не трябва да ви притеснява. Сега ще се опитам да стоя повече с моите хора. Защото имам чувството, че ако стоя с тях повечко, ще има други хора, по които да стрелят, не само по мене. Миналата игра се поизолирах. И бях очевидна цел. Сега ще се опитам да съм малко по-отборен и да си намеря кого да убим. Защо не правя демидж? Оп, ето там има нещо. Оп, дали ще... А защо стреля по мен? Не стреля по мен, добре, целим го. О, тук трябва да изчезна. Моите трябва да ми дадат път. Оцелиха ме за 8. В смисъл, оцелиха ме за много малко. Не съм тежко ранен. О, не, тук има лош. Тук трябва да... Не трябва да ме фланква. Убиваме го. Мисля, че го убихме. Убихме го. Добре, супер. Оп, тук има един медиум танк. Трябва да се опитам да оцеля медиума. Ама не го виждам. Заради терена. Значи ще се опитаме да се изнесем. И да подпомогнем на други места, където можем. Но не, този Т-29 трябва да бъда агресивен по Т-29-ката. Защото е в силна... Не мога стрелям тука. Добре, не ме оцели. Трябва да се разкарам. Ето я Т-29-ката. Не мога стрелям по Т-29-ката. Отвратителна позиция се наврях. Ах. Допуснах огромна грешка и тук камерата ми гличва заради сградата. Добре. Сега тук трябва да бъда чакал. Защото от онзи хълм ме дебнат. И докато не видя лошия, няма да мръдна от тук. Тук става въпрос за живота ми. Не за нещо друго. Добре, мога скаутва там. Значи би трябвало да няма лош. Не, има лош. Оцелихме го, дали ще се покаже пак? Добре. Аз трябва да презареждам по-бързо. Дали ще се покаже пак? Не, не мисля, че ще се покаже. Не, ще се покаже? Няма да се покаже, може би, не знам. Добре, нашите го елиминираха. Имаме шанс да спечелим играта, actually.
Не е толкова зле положението. Та единствено трябва да донабием и да ги доизчистим. Някой ме скаутна. Имаме човек съвсем зад нас. Точно не го виждам, а той е горе някъде. Добре. И последния ни е в базата, мисля, че. Оп. Там се е качил горе на руините. Няма да го стигна. Обаче, видяхте ли, този път играхме по-умно и не умряхме. Смисъл, не успяха да ни елиминират. Успяхме да настреляме някакви хора, направихме демидж. Според мен поне 350 демидж направихме, което със сигурност не е добре, ама... Някакво не е и зле, мамо стара. Жив съм до края, което е густо. Определено е голямо предимство това да започнете да играете с по-нисък тир танкове. Отколкото веднага да скочите на големите, мен винаги ми е било сложно така, като почна да играя директно с големите танкове. Дали ще успеем да го фланкнем? Не, този... Тето ще стигне първо. Моля ли да го видя? Нямам конски сили. Нямам конски сили, като голфара съм. Сега ще го намерим. Къде се крие врага ни? Уби ли ме? Не ме убивай! И ще ме убия. Не, няма да ме убия. На 12 кръв съм. Нашите къде са, бе? Айде, браво, жив съм до края. Мисля, че така си имам повече пари. Ооо, потно беше. На 12 кръв останах, ама няма проблеми. Най-добрия на тази игра. И аз сега ще видим колко демидж съм направил. Дали съм направил демидж като цяло. Не, направих някакъв демидж. Висъл, густо беше. Пичи, отново ви напомням, Танктастик. Получавате 7 дни премиум, едно място във вашия гараж, този прекрасен Т-127 и 500 злато. 259 демидж сме направили. Not bad, това мастър и бач ли? Имаме мастър и бач. И парите направихме, всичко е густо, Густав. Благодаря изключително много на Wargaming за това, че спонсорираха това видео. Както винаги, с най-голямо удоволствие за вас бях Преслав и Теотрити Оров. Можете да бъдете сигурни, че ще поиграем World of Tanks. What, баунснал съм 22 патрона от този ли? И до скоро, чао-чао!